наблюдаваме много странични реакции, както от дезинфектанти и сапуни, така и от личните предпазни средства, което включва маски, очила и шлемове, защитни шапки, бутуши, ръкавици. С оглед на това, те предизвикват наистина определени реакции върху кожата, но пък са абсолютно задължителен елемент от реквизита на хората, които работят с COVID пациенти, както и като защитни елементи на обикновените пациенти. Така че в тази ситуация въпроса дали да ги използваме или не отсъства, по-скоро даваме съвети, свързани с това как да намалим риска от това да се развият някои странични кожни реакции. Ние като дерматолози ежедневно се срещаме с странични кожни реакции, както от дезинфектантите, така и от маските, така и от всички видове защитни облекла и пособия, които се използват. И това е изключително много по-често, отколкото самите кожни прояви на COVID-инфекцията. Най-често това, което виждаме, това са екземи или дерматити на ръцете, които са в резултат от действието на водата, на детергентите, които разрушават водно-липидната мантия на кожата и съответно предизвикват едно раздразване на кожата, без това да е същинска алергична реакция. Това е реакция на иритация или на дразнене, което изисква една абсолютно задължителна, постоянна грижа за тези ръце след всяко миене. Също така, подобни промени може да наблюдаваме и при хората, които използват дезинфектанти, базирани на алкохол, защото етанола или който и да е друг алкохол, премахва повърхностните мазнини на кожата, които иначе имат защитен ефект и съответно това води до проявата на една възпалителна реакция. По време на пандемията е желателно след всяко миене или нанасене на дезинфектант на ръцете да прилагаме хидратиращ крем, балсам, масло или мляко, независимо коя е марката, коя е фирмата, е желателно да има нещо, което възстановява бариерната функция на кожата в зоната на ръцете след измиване. Категорично е желателно приложението на защитни кремове не само сутрин, обед, вечер или сутрин и вечер, а е желателно това да става в рамките на всяко миене на ръцете. И най-удобният вариант е това да се случва след измиването на ръцете, като по този начин ние създаваме защитен филм, бариера, спрямо следващото миене или приложение на дезинфектант. В повечето дезинфектанти, които се продават в магазините, освен етанола или 70 градусови алкохол, има и много вещества, които намаляват дразненето, което този алкохол предизвиква на кожата, като например глицерин или глицерол, който се знае, че задържа водата в кожата, знае се, че намалява процеса на образуване на сквами или люспи, както ние ги наричаме. Съответно, от тая гледна точка е по-разумно да си набавим комерциално наличен дезинфектант, отколкото да си почистваме ръцете само с спирт.